знаеш аз какво ще да питам? Не, съм бил питан, обаче да разбирам. Защо Бойко избра авангарда като свой път в изкуството? Това е едно лично усещане. Така ми тръгна от самото начало и когато човек иска да бъде най-искрен в това, което прави, той избира най-директният път. И този път беше за мен провокацията и разговора с зрителя по по-нетрадиционен начин. Така тръгна и така продължава. И си мисля обаче, че която направи преди време. Как си я спомняш? Спомням се с голямото въодушевление, с което започнахме да я правим и с радостта, която изпитах, виждайки я вече направена. И винаги, когато се чувствам разконцентрован или не знаещ как да тръгна напред, аз се опитам да се върна в тези моменти, просто отново да почувствам това въодушевление, това радостно усещане от живота, от това, че си направил нещо собствено твое, което радва хората. А в голямата мартеница имаше ли приказка? Тя беше по-скоро един визуален експеримент в бяло и червено, свързан, разбира се, с мита за мартеницата, с баба Марта и с желанието ни на пролет да възобновим всичко онова, което през зимата е било покрито от сняг и ветрове. Марта се намесва в една друга твоя приказка, която започва малко обърнато. Защо прие палачинката като земя или земята като палачинка? Само заради това, че можем да рисуваме или ние ежедневно рисуваме, защо? Използвах палачинката общо взето случайно. Започнах с нея, защото исках по по-нетрадиционен начин да преразкажа на моя идея за мартеницата, за това как въображението ни помага да изчезнем и след това отново да се върнем там, откъдето сме започнали. И палачинките се оказаха първо добър елемент за изява, защото те бяха интернационални. Т.е. всеки, който е ял палачинка, знае колко вкусни са те и колко добре човек може да ги прегъни на четири или да ги завие на руло. И те са просто един хубав елемент, който може да бъде използван дори в един художествен перформанс. Продължението на приказката? Продължението на приказката е тук, зад нас. Това е един вид втората част от това, което започна, и то на български език, без преводи на немски. Тоест, връщайки се отново от там, откъдето започнахме, ние се разхождаме тук, на това плато, под палещото слънце, и от този момент нататък започва нашето приключение. Приключението да общуваме на български език. Има и вятър? Да, има и вятър, има и много други неща, които предполагам за зрителите остават незабелязани, но ние всички тук ги виждаме около нас. Даже ги усещаме. Да. Какво трябва да очакваме от Бойко септември месец в Стара Загора? Да, предстои ми една изява всъщност в началото на декември в Ботаническата градина на град Лайпциг. Там ще представя моята идея за растението човеков живот. Това са едни хартиени лиани, които ще бъдат направени от мен и отцветени по различен начин. Те ще съдържат в себе си букви, стихове, изречения, разкази от наши автори, образи
всичко това на български език и тези лиани по един особен начин ще се вплетат в джунглата, в екзотичните растения, които изпълват там ботаническата градина на Лайпциг. А септември сега ще направя една малка промоция, едно малко представяне на това, което ще бъде там. Няколко лияни, които ще покажа на старозагорската публика с желание това, което правя, първо да бъде видяно тук и след това там. Защото за мен е важно аз да черпя своите вдъхновения и моето желание да работя тук, в България. Работейки тук, след това моите идеи да бъдат показани в чужбина. Ако трябва днес да направиш един информационен блок, сърцата пак ли ще бъдат черни? Не, в никакъв случай не. Ще използвам един весел букет от цветове с различни класове, с различни тонове и песни, който да покаже моята радост от това, че съществувам, от това, че животът продължава и че аз самият съм част от растението човек от живот. По дългият ствол, който е безкраен на него. Какво ще кажеш на зрителите, които само след минути ще видят приказката за палачинката? Да, искам да кажа, че това е моя работа, която представих в края на втората си година, преследването ми в Лайпциг. Тя е един експериментален видеофилм, доста свободна интерпретация на една приказка, на една идея, която имах. И нека видят предстоящият материал с едно леко сърце, без предубеждение, без търсене непременно на смисъла, скрит вътре в нея. Очакваме намигването ти. Намигването ти.